Доброжънците подеха нова инициатива в зоологическата градина на Добрич. Тук в Доброжънци се събираме с удоволствие и помагаме на този център, защото го чувстваме подходящ за наш дом. Хрумна ни, докато стоим на подредените от нас пънчета, че кулата, която е построена още при създаването на центъра, има нужда да й се подобри вида. Тя просто трябва да се поддържа, доста е ръждясала. Речено сторено. Привлечени са млади художници, които да изведат идеята до край. Днескашната ни инициатива е свързана с 1 юни, празникът на детето, и сме решили да направим тази кула, като да я нарисуваме като дърво с птички. Кулата ще се казва кулата на птичия поглед. Както повечето хора знаят, имаме и арт клас, който водим, и да, определено ни помага. Знаем какво харесват децата, постоянно ни напътства, че за това дръвчето, което правим, също е добра идея. Доброжънците споделят, че са близо до децата, защото децата в самите тях не са ги напускали. Аз и не искам, нали, да се разделям с него. И продължавам да се рисувам, и общо взето и аз се чувствам много щастлив с това, което правя, така че мисля, че съм го запазил до колкото мога. Мисля, че всеки ден детето в мен се проявява в една или друга форма. Аз имам много деца около себе си, имам двама малки братя, близнаци на 6 години и много често прекарвам време с тях. Общо взето сме почти на един акъл, като се съберем заедно. И това много ме радва. Често тук има посещения от детски градини, от големи групи деца и всички толкова така страшно ме следват и въобще се интересуват, питат всякакви въпроси, задават. Мен това много ме радва и всъщност съм като едно наистина голямо дете с малко повече знания и мога да ги предам на другите деца, за да са информирани и да научат повече за животните. Честит празник, мили деца! За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком Провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Преминете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком Провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви.